Здравейте, добре дошли на всички в моя канал. Започваме с едно от любимите ми видеа, а това е колективно четене на тема какво трябва да знаеш, какво е важно да знаеш, на какво е важно да обърнеш внимание. Четенето няма да бъде фокусирано върху конкретен зодиакален знак. Това, което излезе като разположение, ще го спомена в четенето. Вземайте това като послание, което усетите за ваше, останалото просто ставете за този, за когото е предназначено. Прегледът е на колективна енергия. Ще се радвам да се абонирате за моя канал, да натиснете харесвам, да оставите коментар. По този начин помагате на канала да се разрасне, помагате на мен и на посланията да достигнем до повече хора, за което съм признателен и благодарен. Четенето е извън времето. Когато попаднете на него, то ще бъде актуално за вас, ако ви резонира, разбира се. Ако не ви резонира, просто го подминете и го оставете посланието за този, за когото е. Така, за колективната енергия, моля, за този, за когото е предназначено четенето, какво е важно да знае колективната енергия? Какво е важно да знае колективната енергия? Добре. Двата пентакли. Възможно да се опитвате да жонглирате за някой от вас. Между ситуация и ситуация, между човек и човек, между работа и работа, между ангажимент и ангажимент. Усещането ми е, че има нещо, което трябва да оставите зад гърба си. Какво е това? Възможно е да е някакъв ангажимент, някаква работа, която не може да свършите. Ще я върна картата все пак, защото не съм благодарил. Това беше странично. Едва ли ще резонира с някого. За колективната енергия, моля, какво е това, което трябва да знае колективната енергия от ангели, архангели, духовни водачи? Какво е това, което трябва да знае колективната енергия? Благодаря. Добре. Има някой, с когото не си говорите или сте обидени, сърдити на някой. Възможно за някой от вас нечие детенце да е сърдито на майка си. Не е задължително. За другите от вас усещането ми е, че сте не скарани, ми по-скоро отдръпнати от някого или от нещо. Има някой, на когото сте сърдити, на когото сте обидени. Сякаш чувствата са ви били засегнати за някой от вас. Възможно някой да е казал нещо, с което ви е обидил, с което ви е жегнал, с което ви е наранил. Да, има някой, с когото си мълчите, с когото не си говорите. Ето го. Има някой, който ви е наранил, който ви е предал, който ви е огорчил. И ви виждам в енергия на трябва да се погрижа за себе си, трябва да се погрижа за собствения си емоционален свят, за собствените си емоции. Да. Някой трябва да се събере. Нещо се е случило за някой от вас. Възможно да се е случило в определени отношения, не знам. Четенето не е фокусирано върху отношения, но усещането ми е, че някой трябва да се погрижи за себе си и най-вече за емоционалния си свят. Има някой, който ви е наранил, който ви е предал, който ви е огорчил, който с направата или с ненаправата на нещо, но усещането ми е по-скоро за конкретно изказване и казване, което е довело до тази енергия на отдръпвам се от теб, искам да остана сама със себе си. Възможно да взаимодействате с рак или да имате рак в наталната си карта, скорпион, риби, не е задължително. Да. Възможно е за някои от вас да се претърпяли някаква раздяла, някакво скарване, спречкване. Водолей също ми излиза на преден план. Възможно да взаимодействате с водолей или да имате водолей в наталната си карта, не е задължително. Защо ли ми усещането за някой от вас с глупака, че е това като напътствие за някой от вас, може да го приемете, да продължите напред, да приключите с тази история, този филм, този тъжен сериал. Много интересно. И да продължите напред по вашия път, по вашата пътека.
За другите от вас усещането ми е, че някой е загубил вяра в себе си, в възможностите си, в капацитета си, в силите си. И тук нали, ангелите, архангелите, духовните водачи, светлите същества казват: поеми по твоя път, поеми по своя път и остави всичко там, където си е. Има някой, който ви е обидил, който ви е огорчил, който е наранил чувствата ви. Защо сте там тогава? Да. Има някой, който ви дължи извинение. Някой е казал нещо, което ви е обидело, което ви е засегнало. Възможно е страх да взаимодействате, аз го казах, ето и луната. Да. Я да видим малко повече. Да, има някакво приключване. Възможно е да сте преминали през някакъв край на определени отношения, загуба на отношения. Я да видим малко повече. Какво е глупака? Даже чувам благодаря за посланието. Виновна без вина. Имаше една такава песен на Яница. Много е тъжна тази песен. Само да я канализирам правилно. Да се сетя за текста. О, Боже Господи, някой е хванал в изневяра някой, 100%. Няма лъжа, няма измама. Някой е хванал някой в изневяра. Съжалявам, че бързах да се прибера. Когато най-не очакваш да позвъня, когато най-не очакваш, ето виждате ли тук жената, която не очаква, нали, този знак. Когато най-не очакваш да позвъня. Толкова исках да се зарадваш ти, че имам нужда да съм в ръцете ти. Вау. Да. Ето видяхме и 8-те чаши, аз ги пропуснах, но обаче ги видях, което означава, че някой се е дистанцирал емоционално. Дали вие сте се дистанцирали към този човек или той съответно към вас, но е имало нещо такова. Какво трябва да знае колектива във връзка с тази ситуация? Какво е това, което трябва да знае колектива? Само секунда. Какво е това, което трябва да знае колектива? Да, с пентакли. Възможно е да се появи отново този човек в живота ви, да поиска втори шанс, втора възможност с пентакли, ново начало. Какво имаме тук? Да. Двата меча. Някой се опитва да замаже положението. 100% го усещам така. Колектива, това, което трябва да знае във връзка с тази ситуация, за мен е да пререже превръзката под очите и да погледне истината в очите и да се изправи. След това скарване, след тази раздяла, след това спречкване и да даде нов шанс на себе си. Защото е възможно този човек отново да се завърне в живота ви, отново да ви замаже очите, буквално, двата пентакли, двата меча, да ви замаже очите, вероятно да ви подари нещо или да каже нещо, с което, нали, извинявам се много за това, повече няма да се повтори и някакви такива неща, да се опита, ето го, да потуши щетите, за които е виновен, за които е, да, възможно с лъв да взаимодействате или да имате лъв в наталната си карта, не е задължително. Да, ето го и света, който говори за завършек. Възможно е да взаимодействате с човек, който е на разстояние от вас, не е задължително. Я да видим малко повече. Само да разбия енергията.
За колективната енергия, моля. Какво е посланието от оракула? Или пък сте много нетърпеливи? Дайте шанс на себе си или дайте шанс на човек, който му наистина го е грижа за вас. Какво е това, което искате да кажете за колективната енергия? Януари. Възможно е да... Нали е така? Януари е, да. О. Дори чувам една песен на Деми Ловато, аз ще си я оставя в описанието, понеже не съм много нати с английския. Просто я чух в съзнанието си. Вероятно тази песен ще даде отговор на вас. Stone Cold. Мисля, че беше. Замръзнали чувства. Я да видим какво имаме и на дъното. Ето го. Период на фрустрации. Listen to be laner. Слушайте вашата аларма. Възможно да е свързана с определен човек, който се е появява в живота ви и алармата тогава почва да звучи. Тогава, когато започне да звучи алармата, това означава, че това не е вашия човек. Не са вашите отношения. Възможно е този човек по някакъв начин да ви дава смесени сигнали, да ви обърква. Усещането ми дори за някой от вас, че е възможно да ви поставя пред определени избори, да избирате между нещо и нещо, между някой и някой. Какъв е съвета за колективната енергия? За този, за когото е разпределено? Добре. За този, за когото е четенето, за хората, които попаднат, какво трябва да знаят? Какъв е съвета? Какъв е съвета, моля? Какъв е съвета? Краля на мечовете. Мислете. Започнете да оперирате с главата си, не толкова с чувствата и сърцето си. Защото за някои от вас отново ще бъдете предадени, отново ще бъдете изиграни, отново ще бъдете неудовлетворени, незачетени в определени отношения. Така че тук съвете оперирайте от тук, не от тук. Във връзка с този човек, ако се появи отново в живота ви. За другите от вас като съвет с краля на мечовете, добре, ето е и кулата. Възможно е този човек да се появи изненадано за вас. Да се появи отново, да поиска втори шанс, втора възможност, аз вече го казах. Дори е възможно за някой от вас вече да сте започнали нов живот, нова връзка, нови отношения и той да се появи отново в живота ви с намерението за това да влезе в живота ви. Възможно е да ви наблюдава този човек, да следи социалните ви мрежи, какво публикувате, какво качвате. Да. Ние да видим какво е краля на чашите. Краля на чашите, краля на мечовете. Благодаря. Да, пете пентакли. Това не е човек, който може да ви даде много със сигурност. Това не е човек, който може да ви даде много. Не е човек, който може да ви подкрепи в трудни моменти, в трудна ситуация, когато няма изход, да каже ето го изхода, заедно ще се справим. Ще излезем от тази задънена улица. Това е човек, който не е постоянен в тези отношения. Да. Човек, който лавира между нещо и нещо, между някой и някой. Човек, който не е фиксиран здраво за вас, към тези отношения. Да, ето го. Възможно е да взаимодействате с по-млад човек от вас, за някой от вас. Пажа на пентаклите с луната. Има нещо скрито, прикрито тук. Аз казах ли ето го? Възможно е да сте в безконтакт с този човек и да има потенциала да се върне отново в живота ви с помирение, с прошка. Много изненадващо може да се случи това.
но усещането ми за някой от вас, че ако сте започнали нов живот, буквално, нови отношения с нов човек, съветът ми към вас е: не го допускайте. Другия, който е излъгал, който е наранил, който е огорчил, който е предал, който ви е обидил, защото отново ще се преповтори. Това не е човек, който може да се промени. Ето го и любовниците. Имало е намеса на друга енергия за някой от вас в определени отношения. Какво още може да кажете за колективната енергия? Поемете по пътя си. Дали ще е с нов човек, дали сами. Аз вече казах за някой от вас, имало е нещо, което се е случило, някой ви е обидил, за някой от вас очакванията ви не са били оправдани във връзка с този човек. Очаквали сте повече от това, което е реално. Понякога любовта е сляпа за някой от вас. С двата меча. Няма да видим малко повече. Какво искате да кажете, ангели и архангели, на тези хора, които са преминали през раздяла? Да, потърсете себе си. Вложете в себе си, търсете себе си, не се самогасете за някой от вас, каквото и да означава това. Потърсете истината в себе си. Ако вашата истина казва не. Ако вашата истина казва да, нека да бъде да. За всеки един от вас ще бъде различно. Но главният съвет към вас е: потърсете себе си. Проучете хубаво този човек. Анализирайте го хубаво. Четете измежду редовете. Не се гмуркайте веднага в необятното и в дълбокото. Дали това е човек, който ще дава в тези отношения? Нали? Да, ето го. 6 жезли. Възможно е да сте очаквали някакво признание, някой да ви забележи, да ви оцени, да ви удостои с нужните почести, с нужното внимание. Имаме 6 жезли. Това е нещо, което ви тежи за някой от вас. Че не сте зачетени в определени отношения, че човека, с когото взаимодействате, не се ангажира с вас, не ви дава нужното внимание, не ви дава нужната почест, не ви удовлетворява. Тогава защо сте там? Аз това го казах вече. Съвета главния към вас е: проучете. Четете измежду редовете. Проучете този човек. Дали си заслужава. Може да е нещо друго. Дали е тази ситуация. Дали така. Дали иначе. Та съвета ми най-вече към вас е: проучете хубаво този човек. Дали е наистина това, за което се представя. Ако се завърне отново за някой от вас. Защото имахме и сценарий с човек, който може да се завърне в живота ви. Дали се е променил наистина. За другите от вас, както вече казах, потърсете истината в себе си. И последно, като съвет, моля, като допълнителна валидация. Чакайте, че нещо се обърна. Кралицата на жезлите се обърна. Възможно да взаимодействате с Дева, Водолей или да ги имате в наталната си карта. Не е задължително. Проучете хубаво този човек, тези отношения. И да видим само последно. Като допълнителен съвет. Да, умереността. Дайте си време, хора. За някой от вас, както вече казах, ако сте преминали през някакъв крах на отношенията, някаква раздяла, някой ви е обидил, някой ви е огорчил и сте на прага към нещо ново, нови отношения, нов човек, проучете го хубаво този човек. Дайте време. Човек се опознава най-добре в определена ситуация, а не чрез разговори, то нормално, но най-често се вижда какъв е човек, истинността на човек в определена ситуация. Ето го. Дайте си време. За другите от вас, които не сте в отношения, прекъснали сте определен контакт, определени отношения, имало е някакво скарване, спречкване, както вече казах, имало е
обиди, огорчения, неудовлетвореност. Съветът ми към вас, дайте време за себе си. Ако тръгвате да се впускате в нови отношения, проучете този човек. От всеки един ъгъл. Четете измежду редовете, за да разберете дали този човек си заслужава. Дайте време. Не да се гмуркате на дълбокото, без изобщо да може да плувате. Това е главният съвет към вас. И по-бавно, по-полека, по-премерено. Нали? Не да скачате от скалата, без да знаете дали може да летите или не. Това е. Надявам се да съм бил полезен с това видео. Целувам ви, прегръщам ви. Бъдете благословени и до нови срещи. Чао!